Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 мини-игри. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. А сега, приятно клиране! Кауардаш! Уляля! Кой ще вземе буста? Скъла! За тебе съм. Ще карам сега след тебе, просто и ще те пазим. Абе, видяхме колко ме пазаше. Това беше, тогава бях с тир и те забиваха, те ме използваха. Ох, чай, че мене ме потрошиха. Кой е взел тази ретро кола, брат? Защо? Дано е зелено, дано е зелено, дано е зелено. Бяло, сериозно ли бъде? Така, добре, ние сме само. Чакай. Погледни ме. Пак. Да не падна, бе? Не, защо не ме гледаш? Като ти кажа гледай ме, трябва да ме гледаш от принцип и правя нещо. Той го обърнахме жестоко. Зелено, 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 зелено. Той... монстър е, как падна? Не го видях, гледам те тебе, само да отида на твоите места. А, нещо днес нямам късмет много с цветовете, поне както е... А, буст! Помляхаме. Бяло. А! Бластете, Джеф! Хайде, пусти го, Толт! Брат, защо бе? 12 човек, аз още никой не съм убил. Буквално ми се парат някакви гадни цветове, този беше първият хубав, който... можех да направя нещо така. Блю. Ей, сега вече! Браво. Уби го то, това е дед ми изнеси. Айде! Умря! Нутри остана без думи с това коментар. Жълто. Опа! И той умря. Буст! Буст! Само да се моля да не превежди на децата, даже жълто как се, как е на английски. Само това не им помисля. Няма бе. Чуто казваш жълто и се стресва. Казвах буст. Казва жълто. Пърпълчо. Опа! Кой умря? Тоя? Ако не знаеш съответа на английски, ти наистина не си грамотен човек. Трима сме. Вибоксинга е добър, другия не го знам. Другия с някакъв джип. Жълто. То дали не падна? Не, мъртв джипът. Ледва не се завъртя. Трябва да се спауне буз, дайте! Разкари се бе, пич. Няма да има буз този рунт, окей. Чакай тихичко съм. Умри, умри, умри! Разбира се, yes! Да си увидите на Макси си. И буст е до мен! Айде, взех го! Едно в едно съм! Не! Едновременно паднахме, човек, и то спечели, защото по-бавно падна. Супер. Имах и буст! И набараха буста, бе. Скоро... мале, тук има толкова много синьо, че ако не се падне синьо, не знам просто. Аз не разбирам каква е тази мания да се удариш колата веднага, като караш GTA. Защо го правят тия деца? Не знам. А, синьо, добре. Стой! Ето кой отзад мога да го бия тоя, гледай. Да, знам, давай! Боц, браво, бе! Оба, мали... Стой! Той... а, колко е да си спокойно, кое е по част от удара? Ти си взел ере шестицата, реално. Не знам какво съм взел, че е честно. Взел енко, ей, тука ще съм. Монстъра фага. Добре. Това ми хареса. 10 човека. А, буст! Взех го. Идеално ще ми свърши някаква работа, предполагам. Зелено. Така той го убих без буст. Има ли други жертви? Не, само аз убих, окей. Жив си, добре. Хората ме мразят! Хората ме мразят! Всички те мразят винаги. Не! Минай! Мале, сработихме се! Аз така. Аз те чуках, за да мога да се наместя.
Боц! Къв ще бъде цвета? Бял? Аз съм жив. Всички сме живи. А, не, един умря. Светославчо. А, буст. Има буст. Ще го пусна това. Аз имам по принцип споко. А, добре. Само че трябва да имам от този пич. Да не се засили така към мен. Случайно. Бяло, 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 бяло. Стената. Боц! Омага, гръмна рампата. Оп, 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 аз печелих! Браво. Уата, окей, добре. Реванширах се за първия рунд. Уу, аз съм тагер. Добре. Така, се качвам нагоре. Вот се вижте с тунирките колко по-бързо се усеща плата така. Я да видиме. Говорят ти на ускорение. Олеле, олеле. Ето пиче първия. Трябва, така замина. Браво на скълчето. Аз си нямам идея. Пиче, защо се ме прецакваш? То се блъсна в мене, не умря. Моля. Бого, внимавай. Зейчето, съжалявам, зейт. Его баско отдолу. Ние тук в кръг ще се въртим. То пич лагна. Мъртъв. Ти лагна. Мале, то тъп. Опитвам се да му помогна, то не можа да разбере. Ай, как се завъртя? Ай, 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 ай. Въй! Хвърлите ги надолу, хвърлите ги. А! То ме до коста и не умря. Тонката. Старе, как умря, бе? Хромото... разминах се с него. Абе, ние ги избихме, бе, то не останаха хора с много време. Ти ни какво направи, бе, ги как се преобърна, майко на... Аз и не съм се преобръщал. А, това не си ти. Оди ли зад мен? Обаш? Ето, Red Hill-а. Кво стана, бе? Е, това беше много зле. Ужас. Не да направи това. А, моля! Ехи, има, види тук всички. Не бе, пич, защо ми го взе? А това е скъла. Е боксинг. Коце. Коце, ще умреш. Аз лехам. Айде, приключи курса. Няма къде да ходиш, нали знаеш? Да, брат. Мале, как за нас я... Не! Коти, ти още един си, защо? Не, също само ти си! Котио! Котио! Не, не. Трябваше бе, това е... привилегия за мен. Скафан нещо и сме дали и шип в колите, ако не бяха дали... Айде! Тук знаеш, какво трябваше един дадат? Тук трябваше един дадат тайпан. Умря! Може да направим нещо с тайпан и да имаме шанс. Умря, умря! Не... мъртъв е, няма коц. Той коц стои... Той нагоре ли се качи, бе? Се горе, бе! Хванаха го, хванаха го, хванаха го, това беше. Айде! Бум! Склещиха го 10 човека! Защо не са ни дали тайпани? Хемед... аз убих доста малко този път! То не останаха! 4! Човек! За първи път се справям толкова трагично! Мале, какво лошо време е... а, не е лошо времето, нощ е. Еми да, нищо не виждам. Имаш фабеле. Които скоро не ще избрат. Айде! Удри! Еми аз вече, ето дето го убих. А, ето той дето го убих, аз знам къде го убих. Франкито, аз го убих тоя. Един из детя. Чакай, за тебе се опитва да те убия един шиво. Да, да. Не ме презвъртях, не ме завъртях. Боц, боц, ето обърнах го тоя. Емпера рама, не стана работата. Опа! Второ убийство! Браво се. Те, това сега, на чамбалази го долу, ще умре всеки момент. Да. Браво. Чакай, аз внимавам да не изхвърча. Аз не мога да... аз блъсна емпера да бъде всичко. Обърнахме емпера. Помагам ти, помагам ти, справя. Олеле, олеле, олеле.
Опитах се падна да изкара, първата платформа. 15 човека сме живи. А, един пич се телепортира брутално. Мене ме е страх от тоя. А, и Гошо се телепортира, брат. Си Гошо. Димън драква ме с един. От тофу съм. Чакай, ще изкарам тофу. Ще изкарам тофу. Мале, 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 какъв тежък телепорт! Въй, маняк! Оста, шефе! Ми, опа, нищо хубаво не става, за жалост. Много протести, много нещо. Опа! Тая платформа пада, слизаме още надолу. Ясно, оранжевото. А, да, тофу мина под мен! Монстър е! Какво? Много тежко ме изнасили току-що. А, не любих. Как умря, бе? Той заминава. Някакъв караше непрекъснато за мен, май тофу беше. Твърде много се телепортират! Човек, не го виждам! Аз половината не ги виждам, защото летат. А, виж го откъде се появи! Той го изтърбуших, май умря. А, моля! Моля! Един лев надаже направо. Ей, са, виж го какво прави! Той май умира. Чакай. Майко? Мила? Абе, Флай, как се пишеше? Чакай, той умря. Добре. Муха, муха, муха като Флай. Как да, се пишеше? Да, е, Флай. Като летя. Сигурни си, че не е с белата муха. Не. Чакай, Диман, драгва, бе! Рип. Оцелях. Рип. О, чакай, какво стана тука, бе? Брат, откъде? Какво се случва? Ти нормален ли си? Диман, драгне. Брат. Ще ти Диман, драгне. Внимай. Аз го гледам на мапа, защото аз не го виждам до мен. А, да, така трябва. Аз го виждам обаче какво се случва. Точно на газа ти е сател друг страни. Задържа ли се? Да, държа се. То май го убих. Може уби... А, този червения толкова много лаги не мога го убиеш. Добре, той умря единия. Гошо го завъртяха. Падна другия. Гошо падна, а не. Брат, трак се твърде мощно. Не пада. Убих го, едно в едно съм. Калва се, давай. Не, ще ти Диман драгне, завъртят. Давай напред. Е, трябваше да се опиташ да го блокнеш. Чакай, аз не го виждам. Знам, че не го виждаш, но аз затова се опитвам да ти кажа къде е горе, долу трябваше да се опитам да ти кажа да дадеш газ, ама няма как да стане. Мога той ще се завърти, само ще нападне. Опитам се да го настигна. Много газ дава! Няма време! Намали. Последен шанс. Равенство не е победа, равенство... Да, знам. Давай, нагоре! Давай, надолу! Май, умря! Айде! Удри! Айде, монстъре! То тука не играе. Аз отивам да пърли кючета. Брат, не може. Блъснах емпърера. Блъснах го. Беше на милиметър и той ме мръдна назад. Той беше спрял. Аз чакай. What? Аз помислих, че... Василий, внимавай. Тук съм. Майко! Направих ти рампа. Жив съм, ето ме. Чакай, ще ти помогна с това отпред. Внимавай. Какво ще губя? Много са опасни. Аре бе брат, това ми се качи в колата! Ами да смисъл, отпреде ме бе. Аха, той е умря! Ето! Не ми се получи. Рейски. Чакай, така. Слизам надолу. Той май умира. Майчице на косъм! То просто се телепорта пред мен и ме завъртя. Боц! Ей, опитах се да убия скъла! Да, видях. Скъла идва за теб, внимай! Ау! Чакай, ще помогна. Обърнаха ме! Спаси ме! Е, по таван си, няма как! Рип. Е, брат. Някак. Чакай, че и аз съм така. Ето, днес не е снимал. Телепортна през мен. Ау! Абе,
Много боли, бе! 13 човека то карат на срещното. Димън драгнах скъла малко. Емпорър ще умре. Ми, не, няма да умре. Всички българи лагат. Ау. Има някакъв брутален десинг. Емпорър умря, не му повярвам. Лагера умря. Ау. Топ на срещото не го знам какво прави. Да те пускам, те гледам. Добре, хората намаляват, 8 човека сме. Още един умря. Между оранжевото и зеленото, то ще те пусне да карат на срещното иначе. Споко. А, той го убих, по някакъв начин май. Как не умря, бе? Моля. След като завъртя. Ама не, той ми на моя екран беше във въздуха. И на мен ми беше. Беше пред тебе, ти го завъртя и после се телепорта на съвсем друго място. На моя екран се качи върху колата ми. Толкова се телепортира на всякакъв човек. Той е... Той и Тивака... Стой тука! Защо Васе? Брат, не успях да се задържа! Аз ще да дадеш газ просто напред. Ти се радвай, че изобщо успях да сейфна и да... Той пич кара в... Къде караш, бе, брат? Чакай, моля! Тука пише, че има 6 човека! Къде са тези хора? Къде са? Един виждам. А един я се глича под мапа. Е, тука някъде има един, да, ето го тоя. Двама умряха по някакъв начин. И го убием на моя екран, не знам стана на тебе. Колата ми отказа. Въртя ти се на предницата и си му убил. Скъла се опитах да го... Е, още един, убитовто. Не съм го докоснал дори. Брат, на моя екран просто той се завъртя. Пак се завъртат. Те се завъртат сами на твоята предница и падат. Точно за това е тракса. Браво. Красота! Насем, още една победа ще има ли? Не виждам! Майко мила! Газ. Не, възможно най-долу стой. За да си най-бърз. Чакай, аз не го видя. Той падна! Не. Yes! Айде! Удри! Оле-ле, на сумото нямам идея как оцелях последния път. Направо беше вълшебно. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!